Здравейте, аз съм Диана и срещнах Пиер преди около месец във връзка с моята работа. Трябваше да му взема интервю. Мисля, че бях първия журналист, когато той трябваше да се срещне този ден. Когато преди няколко дни Невена ме помоли да направя този запис и да споделя някакви впечатления от него и от книгата му, първото нещо, което ми хрумна, беше деликатност. Пиер определено от онези хора и от онези автори, които присъстват някакси деликатно и в кафенето, в което се видяхме, и в работата си. Не знам дали сте чели вече неговите разкази, но ако сте, ще разберете за какво става дума. Той ви размива по онзи приятен начин, без да се натрапва и без да е агресивен. И в същото време умее с думите си да ви отвежда на места, където понякога и вашето сърце е било. Писател с фина чувствителност и прецизна наблюдателност, Пиер създава една особена атмосфера в разказите си. Обичайни житейски реалии са обвити във вуала на въображаемото, на сънуваното, на желаното. Героите някак неусетно и безпроблемно преминават от единия свят в другия. Понякога читателят също загубва представа в кой точно от световете го води историята. Има едно наистина често срещано в разказването всъщност на Пиер Мейлак, сгъване на действителността, на онова, което можем да разпознаем като реалността на живота. И точно това сгъване, пречупване или преобръща представата за нормалността на хода на събитията, или за естествеността на отношенията между двама души, или пък извежда незримото, чувственото, вътрешното състояние като по-важно, като най-важното. Когато прочетеш негов разказ, не си сигурен до самия края и след края дали това, което си прочел, те прави тъжен или те прави щастлив. Което на мен изключително много ми хареса и мисля, че е най-голямото достоинство на сборника. Здравейте! Бързам само да ви кажа, че изключително много ви завиждам. Завиждам на тези от вас, които днес за първи път ще разгърнат, когато изпратим деня, тъй като това е един сборник с разкази за живота, срещу живота, паралелна реалност, която може да попадне всеки един от вас. Когато преди месец и половина проведох интервю с Пиер, не подозирах, че това може да бъде най-свежото интервю, което съм провеждала с автор до момента. Пиер Мейлак е автор, който е извънземен, и аз често го наричам Мелмак. Извънземен е в своята земност и в начина, по който облича в един земен шаблон своето въображение, своите мечти. Така че благодаря на Невена за това, че ни запозна с един автор, който най-вероятно щяхме да пропуснем, тъй като е доста по-малка страна, и автор, който се оказва, че всъщност е носител на цялото общочовешко. За мен най-важната истина в когато изпратим деня е, че в сърцевината си всички сме еднакви, независимо от религията, от националността или от етноса си. Всички се страхуваме и обичаме едни и същи неща. Затова и премахвайки имената на държавите, между страниците на когато изпратим деня, читателят се чувства у дома.